Както вече знаем, в този канал говорим за най-модерното от най-модерното и най-новото от най-новото, за да можем да се информираме и да направим правилен избор дали всяка мода е подходяща за нашата кожа. И така, днес ще говорим за семената течност от сьомга или, както го наричат по-деликатно, ДНК от сьомга. И да, вече и такива неща слагаме по кожата си, но има много добра причина за това и в това видео ще се опитам да ти обясня каква е цялостната полза и ефект върху кожата ти от ДНК-то на сьомга. Всички, които имаме скинкер рутина, всички, които обичаме козметиката, всички, които се интересуваме от кожата, всички просто имаме една и съща обща цел и по това си приличаме в целия свят. И тази цел е да имаме младата кожа или онази glass skin, стъклената кожа. И понеже повечето козметични продукти за употреба вкъщи могат да доведат до този резултат, но трябва или да имаш много дълга рутина, или да чакаш супер много време, за да се случи това нещо. Учените са принудени да търсят все по-иновативни и все по-бързи методи за това да ни доставят тази стъклена кожа. И да, процедура микронидълинг с ДНК от сьомга обещава точно това. Тоест, ако търсиш бърз, ефективен и безопасен начин да имаш сияйната кожа, за която мечтаеш, това може би е твоят път. И естествено, че се предлага и в EgoPlace, защото EgoPlace никога не е назад в тенденциите и искам да ви давам най-доброто, най-модерното и най-ефективното за целите, които имате. Комбинацията от микронидълинг с ДНК от сьомга може да е точно това, от което се нуждаеш, за да постигнеш целите си, свързани с кожата. Защото тази комбинация събира в себе си обновяващите свойства и подмладяващи свойства на микронидълинга с лечебните свойства на ДНК-то от сьомга, което ще доведе до невероятни резултати за твоята кожа, нейното регенериране и възстановяване като цяло. Знаем за микронидълинг, че отдавна се слави със способността си да засилва производството на колаген и по този начин да държи кожата млада, сочна и гладка. Но комбинирането на микронидълинг с ДНК от сьомга издига микронидълинга на нива нагоре. Млякото от сьомга е пълно с мощни съставки, които възобновяват и възстановяват кожата на клетъчно ниво, не на повърхност. Помага за намаляване на червяванията, повишава производството на колаген, еластин и хиалурон, повишава хидратацията, ускорява възстановяването и възобновяването на кожата. И това прави тази терапия особено подходяща за хора, които се борят с сив кафтен, с отпусната кожа, с загуба на контур, с липса на блясък. Обаче козметичните продукти, които са за домашна употреба и съдържат това ДНК от сьомга, имай предвид, че достига до повърхността на кожата. Докато тези, които са за професионална употреба, са формулирани по съвсем различен начин и благодарение на микроканалите, които правят микроиглите при микронидълинг, всъщност цялото това нещо навлиза в пъти по-дълбоко и започва да действа в пъти по-бързо. И да, ДНК-то от сьомга се извлича от млякото на сьомгата. И заради своите лечебни и регенеративни свойства, не е случайно, че така избухна в цял свят и всички бързо да си направят тази процедура, защото наистина има много бърз и видим резултат след нея. Ключови предимства на микронидълинг с ДНК от сьомга е, че дава по-дълги и по-бързи резултати. В рамките на няколко сесии ще видиш кожата си коренно променена, за разлика от тези кремове, които можеш да си купиш без рецепта. Не, че те не работят, просто работят доста по-бавно. А ние, като жени, знаем, че искаме всичко да се случи вчера. Друго предимство е, че има наистина много хидратиращо действие за кожата. ДНК-то от сьомга не само привлича, но и задържа влагата в кожата. Трето ключово предимство е, че тази процедура ще намали хиперпигментацията. Защото тази терапия ще помогне на кожата да изсветли петната, насърчавайки по-бързата обмяна на кожата. Четвърто предимство е, че намалява финните линии и бръчките, като стимулира по-бързо производство на колаген в кожата. И както винаги съм казвала, ако ме следиш достатъчно дълго, ти знаеш, че аз съм изключителен фен на това да караме кожата сама да работи за себе си, а не да й даваме всичко на готово. Петото предимство на тази терапия е, че засилва възстановяването и лечението, самолечението на кожата. Регенерира я и това прави тази терапия толкова подходяща и за хора, които имат белези след акне. И шесто предимство е, че значително подобряват еластичността и стегнатостта на кожата. Както всички знаем, с течение на времето кожата губи своята стегнатост и своя контур има начини да забавим това. Тази процедура обаче е за теб, ако ти искаш да се бориш с сив кафтен, с отпусната кожа, с финни линии с бръчки, пигментация по кожата, белези от акне, груба текстура, загуба на еластичност, загуба на хидратация.
Но хора с активно акне, хора с някакво възпаление или нараняване по кожата, по-добре да не прибягват към тази процедура като цяло. То ако ти имаш активно акне и възпаление по кожата, по-скоро премини към химичен пилинг, който е подходящ за това нещо. И след като се справиш с акнето, можеш да преминеш към микрониделинг с ДНК от сьомга, за да може пък да се заличат всичките последствия от това кожно възпаление. И да, наистина микрониделинг с мляко от сьомга променя правилата на играта, що се касае до грижата за кожата и козметичните процедури. Независимо дали искаш да озариш тена си, да намалиш фините линии или просто да постигнеш онзи мечтан сияен вид на кожата, мисля, че тази процедура е много добра инвестиция за теб. Благодаря, че отново беше с мен. Чао и не забравяй да сияеш. А ако не знаеш как, аз винаги ще съм тук, за да ти покажа няколко хитринки.